Сигналът е подаден от съседи, които усетили миризма на дим. Пушекът излизаше от третия етаж на блок на улица Княжеска 11. За минути на мястото пристигнаха два екипа на пожарната и линейка на Центъра за спешна медицинска помощ. Пожарът беше потушен за 10 минути. Бързата намеса на огнеборците предотврати битовия инцидент да се превърне в трагедия с човешки жертви. В апартамента живеят двама възрастни русенци, които не пострадаха сериозно. На място бяха прегледани от екип на спешна помощ. Те се разминаха с оплаха и леко обгазяване. Пожарът обаче унищожил част от мебелите и покъщнината. Най-вероятната причина за инцидента е техническа неизправност в газова бутилка. Междувременно органите на реда блокираха движението по улица Княжеска, за да могат огнеборците да обезопасят района. За около час трафикът бе възстановен.